Що се е с моето хора? А имаш и стетоскоп, носиш ли? Стетоскоп ли? Ага. Не. Яве. Прегледаш. Аз ли? Аз не ползвам. Преслушаш ги сехографа. Помниш. Що се е с моето колело? Ние бая страдахме. Те с твоето колело. Ние... Човек, аз съм си поръчал... Айде да не говоря. Че тогава ти я да забрах. То просто се е развил болт. Браво. Да, ама... Не се засегнах, което не ми харесва. Тръгна. Нищо, ти се додолу, не знам, ако искаш по-леко. Ако майстора каже, че може да го напълваш, да напълваме ако. На 10. Това така е текло. Да. То не е фиксирано никъде. Такива ремонти. Интересното е, че той има ръкавици за работа. Я си мажа ръце. Те за носене. Напред. Бутни го отдолу. Виригите. Дигни го малко. Я пусни го. Чакай да се не мажеш. Сега. То там верига не е мил никога. Тя е нераждива ММА. Дигни го малко само отзад. Я завърти още един път. Това трябва да направим само настройка. Тая гума нещо... Тая гума от предния ремонт. Ма нещо оди на една страна. Така ти казах, че изкривили сме линия или от вътрешната не сме я напасни. И моето ходи на една Чакай страна. само да видим този болт дали е стегнат. То го сега от предния път нищо не няма. Виж ти твоето. Моето? Виж го много знам. Нищо му няма. Как вика да дам и щом върви, значи е добре. Добре ли се пуснах тук? О, да. Добре, аз малко по-добре, ама... Ама нищо. Не, аз мога съм бил прекалено напред, ти не снимам видео за това така. Не бе, добре се пусна бе, бам са. Ти предния път и по-предния, нали се отпред ходиш? Това си знам само, трябва да учим. Нищо, следващия път криват. Това е най-добрият вариант. Мисъл, не е вариант. Кара се, доста се кара. Много е добра, да. Аз първия път, като се посах, тук ще да се настря от кеф. Да. Новото е живо. Очилата. Очилата да не щупиме. Ръкавиците. Чакай първо каската, че с тия ръкавици да я сложа. Чали колко минути го да ремонтирах това? То го има на камерата. Да. Числени ремонти. Повикаш това е гаранция. Я го правя. Теб трета взема Ето трябваше да им се обадиш, да кажеш, момче. Чак. Айде, кутка. Чакай да си сложа ръкавелите. Мале, това колело трепач. Толка се пребач ми го продаде. Тък не го кара. Не знае какво губи. Само му купуваш гуми, спадаш ги и излита. Спадаш ги и после ги помпаш, айде. Айде, да.
то остана малко. Трябва да го караме. Най-вляво. Най-хляво. Да. Ако искаш аз да мина. А? Дай им на тия корени, дева! Пускайте ли, пускайте ли? Ще видиш. Добре си, добре. Аз минавам от тук. Къде сте? Давай, давай. Давай, пред мен ще излезете. Аз съм надясно. Да. Evo te.